За да добавите елемент към вашата организационна структура, отидете на Основни настройки и натиснете на Организационна структура. Тук ще видите отново менюто за организационната структура и имате опцията да натиснете бутона Добави или този отстрани, който пише Добави елемент от структурата. Когато го натиснете, ще имате полета за наименованието на елемента или на отдела, както и код за него. След което ще трябва да изберете родителското ниво, дали това да бъде нов отдел, подотдел или в дълбочината от нива, която сте създали вече. После избирате менеджер обучение от съществуващите профили, менеджер, които да са отговорници или контактни лица, и също така може да въведете допълнителни менеджери, ако са повече от един в въпросното звено. Когато сте готови, натиснете Запази и това ново звено или отдел ще бъде видимо във вашата организационна структура. В зависимост от това къде сте го поставили, то ще излезе като отдел или подотдел на вече съществуващите такива.